Здравейте! В днешния епизод ще ви запознаем и ще ви представим Слав от Бар Армс, който ни е донесъл много интересни неща, с които да се забавляваме днес. Представи се за нашите зрители. Привет, аз се казвам Слав. Пичо, бе! Съжалявам за закъснението. Носа за гостите по една безалкохолна бира. А ти се повърка с тези бири, бе. За, за не, бе. Горка. Не, разкарай го това от тука, бе, човек. Как си, Слав? Много добре, благодаря за поканата, момчета. Радваме се, че си ни на гости и че успя да дойде специално за нас от твоя роден град Сливен. Няма как да не дойде специално заради вас, човек, просто сте като институция в интернет, така че... Това е комплимент голям много за нас. Благодарим, много благодарим. Ти пък си институция на други места. Има времето, може би ще дойде тега в момент, но все още работим в потоката. Не, за мен си, и тъй като нещата, които правиш, са супер иновативни за България, според мен. Просто си беше оставена ниша в това нещо, нали? Няма как природата не търпи лако. Така е, само че преди да започнем да ни представяш тия интересни неща, които са пред нас, които ти произвеждаш, кажи няколко думи за себе си, представи се на нашите зрители, кой си, какъв си, откъде си. Казвам се Слав Борочев, откъде Сливен съм. Върл ентусиаст бих могъл да се нарека в посока оръжие. И имам такъв един недостатък, мога да кажа, че когато се взема ново оръжие, то остава в своя заводски вид, може би около месец. Много къс период, да. Винаги има нещо. И при мен е така, при Любо също. Винаги има нещо, което трябва да се парне, да се пипне, нали, както казват. Специално за Глока, нали, ако говорим за Глок, защото това е темата в момента. Глок, хората казват, че излезе от завода с перфектен спусък или с ужасен спусък. Аз до сега перфектен спусък не съм видял, ако трябва да съм честен. Да, за това ще говорим след малко. Само че искаше ми се да кажем малко повече за себе си. Значи, Барочиев е много хубава фамилия, която прави асоциации, че нали, ти имаш барут в кръвта по рождение. Това така ли е или просто в интерес на истината имаме барут в кръвта от 5-6 поколения, може би. Преди това не сме били Барочи, били сме Желеви или нещо такова, няма спомен, честно казано. Историята го е забравила това нещо. Но дядо ми, прадядо ми всъщност, е имал барутница около Сливен, произвеждала е барут, продала го е на... По времето на Османската империя. Точно така, да. Продала го е на турците. Казвал се Сяро Барочиев. Запознатите с българската литература знаят кой е той герой. Сяро Барочиев, дъщеря му се казва Пауна, която ми е баба. Аха. Реално Енджело е вода се е залюбил с Пауна. Сяро Барочиев го е гръмнал, съответно, после стават близки. Сяро Барочиев е гръмнал Енджело и вода. Да. Да, но Енджело и вода е имал, сигурно имам много такова питал е, и е, много сериозно уважение към прадядо си. Сигурно се надявам, да. Това начин може би да се изгради такова уважение, но това е историята. Доколко е легенда, твърди се, че е истина. Страхотна семейна история, между другото. Явно е било неизбежно да не продължиш в тази посока. Глупаво би било просто да не се възползвам. Да, погледнеш най-малкото семейната история, нали, да не продължиш в тази традиция. Няма как да избегаш от традиция. Да, така е. Съгласен съм. Какво е Бар Армс? Бар Армс е малка компания, състояща се от един човек. Като целта, с която беше създадена, беше да предлагаме на българския пазар първо пружини за оръжие късто и дълго. След това да почнем да правим аксесуари, след това дойде момента на спусъка. Като в момента работим посока продукти за R15 и пикатини релс за M-Lock и за K-Mod за хващане. Това е много интересно, че си се ориентирал и към спускови системи за дълго оръжие. Защото ние те познаваме от късото и съответно от спусъците за Глок, които имам удоволствие да тестваме най-накрая. Еми, радвам се, че могат да го тестват хора, които знаят какво са. Нали, реално погледнато аз работя в посока да, на мен да ми хареса. Аз да го усещам добре. Да. Занимавам се с IPSC, нали, там също е идеята да ми върша по време на състезание. Да. Но от ваша страна очаквам, нали, обратна връзка, да чувствам като
практически като забавление и така нататък. Как го усещате вие? Да върна колелото пак към тебе. Реши да направиш български продукт за нещата, които са ти липсвали и които ги няма на българския пазар, а защото моите и неговите aftermarket части, апгрейд и за Glock и за всичките други неща, които ползваме, всичките са от чужбина. Така е. Да. Така е, за съжаление, скоро нямаш такива варианти, нали, да ползваме нещо българско. И сега вече имаме. Така, всичките компоненти, които ползваш за твоите aftermarket части, са произведени от теб в твоята работилница, така ли? Не всички. Нали, това е идеята да се, да се спомене, защото реално спусъка, самата обувка на спусъка... Кажем, че това е тази част на спусъка, която се казва обувка. Точно така. Нещото, което се натиска, уважаеми зрители, се казва обувка. Това е правено в България. Материалът е алуминий 70-75, най-добре алуминий, който може да бъде работен в момента. Всички пружини са правени в България. Тригър бара. Пружините са навити и закалени тук. Абсолютно. Страхотно. Да. Всички пружини, които идват в тази заглобка, са полирани. В смисъл, пружината на страйкъра е полирана, не всичко. Полиране... Самата пружина е полирана. Да, това го правя ръчно. Идеята е да има възможно най-малко триене в... Върху иглата. Да, в планера. Жесток. Ти чул ли си да се полират пружини? Не, те дори обикновено реалните са с едно странно покритие. Леко си веят. Може и да не е покритие, просто това да има повърхността. Това е оригиналната пружина на Glock, която е силикон. Докато тук нашите са направени от черна стомана, защото са по-дълговечни по този начин. По-дълго време са по-дълговечни. Да. Значи, това комплект пружини са пружини с намалена сила, за да може да се намали усилието на спусък. На иглата са намалени... Два вида са. Едната е 3,7, другата е 4,7, зависимо от това дали пистолета ще се ползва за спорт или за самоохрана. Да. И тази, която е на пинблок, е намалена също с 15% като усилие. А пружини с фабричната им сила, с фабричните им килограми предлага ли вашата фирма за хора, които не искат да си олекотя спуск, а към просто момента, искат да си сменят... Към момента не планирам да почна да го правя и това, тъй като имаме запитвания. Да, като нов комплект. Имаме български Нью-Йорк Тригър, както се казва. Български Нью-Йорк Тригър. Ово е интересно, да. Оригиналната пружина на Glock 5,5 ще направим 6 и ще стане. И тогава ще трябва да го запъваш с крак. Аз съм малко фен на по-твърди спусъци и по-дълготките. Да, за разлика от мене. Добре, днеска ще сме на пистолетна тема, така е структура. Зависи човек за какво ползва оръжието. Ако го ползва за спорт, нали, е едно. Ако го ползва за self-defense или за duty, е друго. Така че в случая тая широка гама от пружини реално ще бъде прекрасна. Да. И най-прекрасното е, че те са българско производство. Абсолютно. Имаме обратна връзка с човека, който ги произвежда. Тука са. Много се радвам на обратната връзка. Реално погледнато обратната връзка, било добра или лоша, винаги е изключително ценна, тъй като дава посока, в която да работиш. Да, ако се учим от господата американци, нали, фидбека, така наречената обратна връзка, за тях е изключително важен и не случайно. Те знаят как да правят бизнес. Освен пружините, които са част от спусковия механизъм, и казахме тригърше обувката, какво друго предлагаш на твоите клиенти? За Glock специално... Като продукти. За Glock сега. Не, сега сме на пистолетна тема, нали? Да. Ще направим, обещаваш да дойдеш, за да си представиш продуктите за карабините и за другите оръжия, които ще направиш. Голямо удоволствие ще го направим. Да. Страхотно. Аз чух и видях за един AR, дето искам да пробвам. После ще ми разкажеш. Да. Нека да не объркваме неща. Значи аз докато се забавя... Да не влизам от тема. Да, съжалявам, че дойдох малко по-късно, но просто... Защото занимаваш с глупости. Еми, да, смисъл... Няма да го коментирам това повече. Без алкохолната бира не, е важна за здравето. Ще ги застрелям всичките, да знаеш. Давай нататък. Аз да тръгвам. Не. Освен пружините, кажи какво друго предлага фирмата ти. Към момента сме се ограничили до пружините, като в разработка в момента имаме, да не го обръщаме с лице към нос, но всички оръжия... Опроверени са. И зад камерата няма оператор, както всеки път казваме, зад нас също няма, ние сме в... контролирана среда. В процес на разработка сме в момента на тапечка за блока. Тя ще бъде също алуминиева.
универсална за всички поколения. Друга посока, в която бутаме, е да почнем да правим професионално стиплинг, андъркът на тригър гарда, андъркът на... Това е страхотно, защото много хора, притежатели на глогове, нали, всички гледаме в нета, едни красиви стиплинги, едни пипнати пищови, наточени. Затова човека, нашия гост, е решил да прави неща, които са насочени към всеки един индивидуално. Именно, за да можеш да си направиш пищовчето или пушката по твоите, по твоята концепция, по твоите изисквания. Твоето оръжие да бъде твоето оръжие. Да бъде твоето оръжие, да. И поради тази причина много не предпочитам да работя дистанционно. Ако можете да ми дойдете на гости, ще ви направя кафенце, ще влезете в работилницата, ако трябва ще оставите оръжието. Безалкохолна бира. Само да свършим тук и тръгваме. Да. Престрани с тази безалкохолна бира. Идеята беше така, че сме лицензирани като работилници, можем да приемем вашето оръжие, нали, да го оставите при нас, да даваме се протокол, така че докато се работи, чисто законово няма проблем. Всъщност, освен продукта, който предлагаш, ти предлагаш и самото му монтиране, доработки и всичко абсолютно, останало. Абсолютно. Това не го знах, това е страхотно. Когато има възможност аз да монтирам с пуксът на клиент, да, винаги го каня при мен да дойде, защото има опции да този пусък да се настрои специално за него. В смисъл такъв, искам малко по-дълъг претравал. Можем да го направим. Иска да няма претравал изобщо, също може да се направи. Спусъка идва при клиента, ако той не е при мен, ако не е при мен, настроен по-консервативно. А както знаем, при глок спусъците са ниво, което претравели, ресети и всички тези неща са невъзможни да бъдат регулирани от самия ползвател. Да, в заводските им варианти е така. В заводските им варианти, точно. Лошото е, само да допълня, може би, не знам твоите впечатления какви са, защото ти си оръжен майстор, лицензиран. Така, да. Инструктор Любо също е оръжен майстор. Така е. Аз също съм такъв, но нямаме на лаборатория, как се каже? Работилница. Работилница, защото просто ние правим друго. Така че, моите наблюдения са, че всеки, който разбира и който не разбира, почва да пипа. Всеки е оръжен майстор. Да. И разбира от футбол, и от политика, да, и от акушерство. Да. Примерно. Само вълци не е пасал. На времето си идвали хора, които си носили оръжието на части, защото каза, бе, аз купих го, нали, днес, ама реших да го разглоба. Да, и до там. Така че, това е лошо. И това, което правиш ти, е супер, защото да, добър ден, остави го, след два дена ще си го вземеш. Това дори може да бъде изтъкнуло като някакъв файнтунинг на оръжието, нали. Хубаво, закупуваш апгрейд, да, обаче на него може да му бъде направен и допълнителен файнтунинг, което е страхотно, като услуга и като продукт. Сега ни кажи, защото явно след малко, не явно след малко, ми трябва да започнем да стреляме, защото аз нямам търпение. Аз още по-малко. Да, защото значи, аз вече съм започнал. Това, да, което усещам тук, е жестоко и искам да го почна да пробвам, да видя как оцелвам с него. Моля те, какво ще да кажа? Аз не мога да ти кажа ти какво ще да кажеш. Ще питаш нещо за пистола. Да. Смисъл, кажи ни какво ще тестваме днеска. Тези три пистолета, нали така? Си го неса. Два. Този е мой. А този е твой. Ама много прилича на него. Да, защото е глух. Ама той е 40 калибър. Така е. Чудесно. Те се приличат въобще. Така, какво ще тестваме аз и инструктор Любо днес? Така. Това, което ти държиш в момента, да, е Glock 48. Това е моето лично оръжие за ежедневно носене. Снабден е с Балдарес от Олайт България, с моя спусък, бързомер на Сайтмарк. Идеята ми беше да бъде максимално тесен, за да бъде удобен за носене. Все още носа апендиксо, което помага. Добре. Това, което инструктор Любо държи, е Glock 17 5-та генерация. Това е оръжието, с което се пускам на IPSC състезанията. Също оборудвам с червена точка, стиплинг, и двата пистолета имат андъркът. Да, тук да ползвам на Talon Grips лепинки за подобряване на хвата. И аз съм ползвал. Може ли само да си ги разменим за малко да видя нещо?
И ти продължавай да разказваш. Доволен от тема. И ви така на бърката сега. За кой говорех? Шивам се. Тук при този пистолет имаме промяна на системата на възрастната пружина. Вече не е двойната, която е на Glock. Тук е единичен водач с по-лека пружина. Тъй като е съобразено с релоудите, които ползвам. Ами, аз смятам, че е време да пробваме всичко това, за което говорим. Да, и като свършиме да пием по една безалкохолна бира, аз чакам. Престани с тея бири. Аз няма да ти пия бирите, казах ти, ще ги застрелям всичките. 5 minutes later. Добре, каква е историята с тази безалкохолна бира? Кой го пи това нещо? Само Антон мога да пие тия бокуци. Може да не знам какво му стана напоследък, но непрекъсто е влачи и ми се налага непрекъсто да ги прострелвам тези кенове просто. Може да има нещо вътре, което ние не знаем, някаква мистерия, нещо. Не бих пробвал да ти кажа, дори да се наложи. 11 minutes later. Майка ти. Браво, шута. Как ми е куцо да стрелям в червена точка? То спусък е жесток. Ама жесток! Толкова да е по мой вкус. Добре. Дали съм оцелил нещо? Добре, бе! Дай да видим. Оцелвам ли, бе? Или пропускам главата? Аса, различен пистолет, различна дръзка, различен мерник. Много яко. Тък му да видим спусците. Добре. Иш, какво стана? Така трябва. Добре! Много добре. Много добре! Искаш ли 40 да направиш това? Дай. Айде. Дай да видим са. Айде. Има ли патрон? Да усетиш разликата. Колко са 7? Значи мога да направя два пъти. Два пъти мога давай ли да направя? Ей, сега съм с оригинален мерник. Аха! Добре! Баси майката. Кой харесва 40 калибър? Никой. И аз не го харесвам. Добре, браво момчета. Браво. Браво.
А ето, който си е свикнал с пистола, да. Резултатите са на лице. Браво, браво! Супер! Инструктора е, стегай се! Ай, това искам да направим. Добре. Забавено падане. Добре. Пърчи. Дайте друг пищов! Ху-ху! Друг да. Мерник, друг пищов! Не! Леле! Добре, айде! Уху! Браво, Тони! Несигурен съм малко с червената точка. Малко съм несигурен. Машина, но като потренирам, просто ще стана живот мръсно. И аз искам да сложа, за да почна да стреля. Много, в смисъл, значи, ем прилича на моя спусък, ем не е като моя спусък, просто е много, много добро. Аре да видим. Уху! Браво, бе, браво, бе! Добре, по два в мишена да видим как ще стане. Оле, мале! Не! Браво, бе! Ха-ха! Ха-ха! Сега за първи път ще пробвам по три в мишена да видим дали ще стане с този хубав спусък. Ако станеш от спусъка, да знаеш. Да! Давай! Така като такова ми се разтърперват ръцете още. Още толкова. Не. Добре. Свършиха патроните, бе! Ево! 10 hours later. Еба ти готините пиштови. Човек, аз... Аз нямам думи. Това не е някакъв вариант на спусък или нещо да, подобно. Да, това не е вариант. Това е корено нов спусък. Да, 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 да. Да, да, и... да. По-добре аз... от това и аз не мога да го кажа. Аз като човек, който не стрелям с къстън спусъци, не мога да спра с игра с него. Много свикване ми трябваше. Признавам си, резултатите не бяха много добри от моя страна, но... След известна стрелба, нещата се получават и човек оценява просто да. Разликата вече в именно. Много неща. Да. Докато... Като всяко нещо, тренировките са важно нещо и ти трябва малко време да се адаптираш. Иска свикване, да, но пак казвам, това нещо специално за мене, защото аз стрелям с заводски спусък, ме впечатли. Жестоко, тъй като няма абсолютно нищо общо. Все едно съм хванал нещо, което прилича на глок, но работи по друг начин, да. Разбираш? Да. И което... усещането му е толкова е... Нека си еме нестандартно. Само че, сега залезе слънцето. You get the idea. Значи, той е нестандартен, но едновременно с това е... Нека си близък до мене. Все едно си цъкам копчето на лампата. Въобще не мисля. Ти стреляш с подобен спусък. За мен беше нещо абсолютно ново. Прилича много на моя факт. Да. За мен беше абсолютно ново и много, не, как да кажа... Не, аз не мога да го стрекам. Просто ми е много... Много изненадващо. Много изненадващо. Просто от добрата гледна точка, разбира се. Да, мене също ми изненада приятно и поздравления за това, което си стрял. Да, и за това, наистина. Което правиш. Аз мисля, че по-добре от това не може да стане. Аз знам, че ти си перфекционист. И винаги може по-добре сега, да. Не е така. Винаги очаквах може да кажеш това, но аз не виждам какво може да се подобри на това нещо. Няма какво. Не виждам. И за мен. Вложил си много труд и мисъл в това нещо, за което имаш адмирации. Просто за мен е корено много, както казах, винаги съм гледал тия флет спусъци, нали? Винаги съм ми стрелял съм с такива на приятели. Но това е коренно различно, тъй като не е само обувката, а изобщо цялата система работи по друг начин.
Аз мога, пак ще кажа, да изказвам само комплименти и само добри впечатления, защото това е много готино нещо. Много да, готино. Да, да, особено да. На този пълноразмерния, нали, с който аз съм свикнал сега, този проблема при него беше, че нали, той все пак е нали, с друга дръжка, малко ъгъла ми е така и не намирах бързо червената точка, докато с този просто се направил... Да ти кажа само нещо. Това, че продължавахме да стреляме докато тестваме и пак и дай да. Пак още един път, да. И още един път, говори само по себе си, колко те пали да пак да пробваш и да. Пак да го направиш и пак да, да пробваш, да, което да, е да. Показателно. Как се чувстваше в нашата компания като цяло? Като цяло, от самото начало до самия край. Изключително свойски, като както човек се чувства в компанията на хора, които имат еднакви интереси, също като неговите, нали, смисъл такъв. Все едно сме в някакъв такъв клуб и просто... Само не казвай секта. Не, не го казвам, че секта е момента, в който се запознахме лично вече. Чувствах ви по-така приятелски настроени и близки. Изключително приятна компания. Ние също чувстваме така. Благодариме ти много, че ни беше на гости. Очакваме те скоро пак да ни гостуваш, за да ни покажеш другите уникални продукти, които правиш. Ти каза, че има още неща, затова ще те вербуваме за още работи. Няма да се отървеш толкова лесно. Определено и ми, аз има. Аз се благодаря за поканата още веднъж. С удоволствие пак ще се видим. Това беше Слав от Bar Arms. И се надяваме да сме били полезни и интересни в днешния епизод. Очаквайте ни скоро с нови епизоди. От мен и от инструктор Любо. Чао от нас. Чао. Чао всички. Much later.